със сигурност ти си единственият човек от Черно море, който днес имаше хубави емоции. Честито първо от целия ни екип. Благодаря. Да, това са много хубави неща. Искам да поздравя моята приятелка и за хубавия дар, който направи. Но нека говорим за мача, тъй като той... Защо Черно море допусна толкова тежка загуба? Не знам, не бяхме добре организирани в дефанзивен план. Не изключваме себе си от това число, тъй като щом съм вкарали 5 гола, значи и аз трябва да се направя някакви изгледи. Просто не играхме добре, опитахме се, че да се натиграваме, не се затворихме. Но не се получи, просто не се получи. Имахме, ако не се лъжа, мисля, че не имахме първи ситуация в мача на Ристотно Дунгала, на задна града с глава. Ако бяхме вкарали, може би ще да се развият в мача. Това е футбол. Два добри отбора, надиграхме се, просто техните положения влязаха и не успяхме да се противопоставим по най-добрия начин. Преди малко Георги Илиев беше доста критичен и каза, че по-голямата част от отбора е подходил много несериозно към този матч. Това, споделяш ли това мнение и защо? Не знам, трудно, сега сме афектирани, не знам дали е несериозно, но да, личеше се, че не стояхме добре на терен. Няма какво да заблуждаваме и нали, да гледаме с някакви очила и да си мислим, че сме били страхотни. Не бяхме страхотни, защото са ни отбелязали 5 гола. Не играхме на познатото ниво за нас последните мачове, които да ни стремат. Предвид формата на Левски последните мачи, очаквахте ли Левски да създаде толкова неприятности и да ви вкара 5 гола? Не, честно казано, аз не очаквах, но ето, че се случи, така че какво мога да кажа. Поздравявам ви за успеха и така тежко, но е неприятно, е. Но продължаваме на пръст на следствие, има друг мач, салута или тогава, не знам точно. Ще се концентрираме върху него.